От такива касни. Хайде сега Колета да намакаш. Чекай малце. Чекай малце да сечеме на толкова. Много дълго е на тебе. Айде влизаме в земя. С една страна го главата. Чекай, чекай. Мама, Винаги ми се вика моята радост. Моята шейкерче ми се. Шекерче. Моето айше. Моята жълта. Колко се грижиме за цвикинята. И за всеко един глава, ти му клаваме вода, на слънце, ставаме кай муте на слънце. И утре ке му клаваме вода. И утре ке му ставиме вода, малце водичка, значи. Отикнеме да развия кьовена. Та, къде е чиня, браво. Стари ке бида. Къде сакате сега да си ги ставиме? Имате някой На слънце, на на прозорец. Айде да си ги ставиме.